мета ге... Ти. Тук ме напреш, бе. И сега ще падна от мотора. Бата, раме мърди. Фо бе? Фо пъти бе? Я леге. Поможе. Фо? Ай, готово. Дай сега само на мускул. И си готов. Фо ста? И... Фо ста? Фо ста? Какво става, брат? Фо ста, как си? Мора. А то малкият се чува от гласа. Какво направим? Ми то мотор е мой. Ще удреш наши. И се потвориш? Аз точно. На ти го е. На болница не мога да А ти що направи така на наши? Какво се напил на твоя, бе? Удари го. Брат, ти си се шука напреш, бе, брат. Много не си. Колега, иди. Канеш, бе, ела ти канеш, бързо, бързо. Кажи, бе. Кажи. Кажи, бе. Аз няма идвам чак там. Какво правиш, бе? Какво правим? Сега... Брат, Що не ма се удра това, бе? Ма то Не ма се удра, бе. Аз бий се на разлезе, бе. Леко. Айде, бе. Какво? Защо се биеш? Защо се биеш? Ти подкъде знаеш Защо като си ти вътре, лоу? бе? Я не дай мета гейме, бе. Маршова. Кой мета ге... Ти. Какво го... Мале... Я Ме кажи не още викай, една дума на мале. китайски. Ще кажа каквото искам и майка ти молка. И аз лежа от колата си малко. Елай, йон. Слизай от колата, Лайда, бе, елай. ти си, бе, шматка, ти си по... 0-11 към муква е, бе. Искаш ли ти да бъдеш изсипан, ела на тука? Не. Ела де! Какво викаш? Дрънко мафия, сваляй тази тъпа маска, че те загрозява още повече. Попражил, бе, представя, че се вкараш с хера живота, може да се опасва това и... Ще идваш ли ти или няма идваш? Сега гледай къде отивам. Ева, сега ще гледай сега какви пари ще изкараме 100 бона за един номер. Иди да изкараме 100 бона за 2 Мое минути. и там. Ева да дадем един номер, бе. Ела, бе. Ела. Да ходим до Дота. Иди. Давай, идвай, бе. Аре, бе, наши идвай, бе. Стига вика, бе, малчо. Аз еби пъти майката, бе. Сега отиваме. Малкият Ваню, номер, малкия на колата, не го забравяй. Леко, бе. на майка, бе, братле. Леко, бе. Клипнато, братле, как стоиш на майка, бе, братле. Моля, чува се на майка. Ивано, аз слизам от колата, слизайте от колата да не ви чупим зъбите са. Аре, бе, брато, аре, бе. Аре, отстрани на болница. Остава. Опа, изям се. Чай искаш. Чай, че това Ваню. Къде отиде, бе? Те идат. Дай ги пием с сведерите. Къде отиде това другия, бе? Май се плаши твоя приятел ми сестро. Ева, бе, Утко. Малкия Ваню, Помощ, ева помощ, тук, помощ. малък аутист. Бой, убих. Аре, шматка. Мохни е тук. Друг път да си знаеш, бе, майк. Палачо. Аре, паляк. Други път да знаеш. Аре, палак. Не знам вече, да се оправят. Момчета, Момчета, левкам! Охо. Брат, вземи му патроните. Не знам, аз се пипам. Аре, мой карай. Това не съм аз, бе. Моми, това не съм аз. Ох. Аре, бе, идвай си. Аре, мой карай. Ай, карай. Какво стана, взели го?